Нека си спомним онези, които пожертваха живота си и чиято смелост историята ще помни вовек. Не се пожертваха те, за да бъде България разделена. Има и такива хора, които не стават ханджии. Те са хан. Нека не спираме в сянката на миналото. Всяка сутрин пристигат нови посетители, от близко и далеч, радостни, възторжени, За едничка България. дъжни, неканени, често нежелани. Денят е прекрасен за разходка. Все едно приемаш ги, подслоняваш ги, храна и почет им отдаваш, дори да са керван от скръб. Ако спазиш своето назначение с благодарност към всеки прекрачил твой праг, ще има много пътища към теб. Ще има много пътища пред теб.